днеска сме 21 септември 2019 година. Нощните температури започнаха да падат главоломно. Днес през нощта в Плевен и региона температурата е била от около 4-5 градуса. Поради тази причина, както виждате, листата на водните лилии са много пожълтели, но това не е причина да не продължават да цъфтат. В момента ви показвам най-силно цъфтящата в момента водна лилия Peach and Cream, праскови и крем, което е цветна водна лилия с кайсиев оттенък отгоре и отдолу леко розовее като праскови. Много силно цъфтяща водна лилия с силен цъфтящ. Прекрасна е със своето обаяние. Но както ви показвам, цъфтежа на водните лилии намалява, силно намалява. В момента в фермата ни за водни лилии има от порядъка на 100-200 цветоноса. Не това, което беше при високата температура. Благодаря ви за вниманието. Peach and Cream.